Добър ден на всички! Добър ден от слънчевата Иския! Намирам се пред манастира на Свети Антоний, една изключително красива църква и комплекс. И бавно съм тръгнал към Кастело Арагонезе, най-известното място на острова, което трябва да бъде видяно. Но се отбих първо да видя църквата, защото църквите в Южна Италия, особено в Неаполитанско, са изключително красиви. Може би го знаете това нещо. Тук те са обикновено боядисани в жълто и кремаво, както виждате. И най-често куполите са с мозайка. Изключително красиви. Особено който от вас е бил по Амалфийското крайбрежие, той е виждал църквите там. Особено църквата в Позитано, която е много един така типичен пример за южняшка архитектура в Италия. Сега връщам се към морския бряг. Днес е много топло, аз съм по тениска. Макар че имам един свитчър, но въпреки всичко, така е около 24-25 градуса, слънцето пада силно отгоре. Тъй че не е за свитчър, не е за връхно. И отивам към Кастелото, където може би ще направя втори филм. Снощи, тъй като беше доста хладно, нямаше много хора по улиците, но днеска явно туристите дойдоха, а и петък. И е известно с това, че тук живеят много немци. Постоянно живеят около 2000, едно население от 2000 човека немци. Казах ви, че Ангела Меркел и тя има вила тук на острова. И сега бавно вървя, не много бавно, към Кастело Арагонезе в Джарна, който може да видите. Ето тук той е на един остров, който е свързан с сушата. Ето го Кастелото отзад. Аз съм идвал един път. Няма да ми е за пръв път. Ето среща остров Прочида. И далечината, макар че не се вижда добре, е пенинсула Сорентина. Той е Сорентинския полуостров, на който от другата страна се намира световно известното Амалфийско крайбрежие. Ето може да видите добре от тук Кастелото. Малко ще увелича. Ето го. Както ви казах, той е на остров. Доста е високо. Часа е 12. Камбаните започнаха да бият. Именно на църквата, която показах в началото, на Сан Антонио. Тан-та-ра-ра. Просто е рай. Такава зеленина, такива кактуси, палми. Може да видите само в този край на Италия. Не случайно смятан за рая на земята. Още целият Неаполитански залив. Както ви казах и вчера, поне по мое мнение, е най-красивото нещо, което аз съм виждал някога. Тук е истински субтропик. Зимата е влажно, вали. Лятото е много горещо. Но това дава възможност за една разкошна растителност, която трудно може да бъде видяна другаде в Европа. Особено пък тук на Иския, понеже остров е още по-влажно, поради морския климат и поради тая причина, е много зелено и красиво. Ето тук излизам на плажа, за да ви покажа Сальве. Да ви покажа добре Кастелото и да ви покажа старата част на Истия, в която аз ще ида след малко. Но ще спра да снимам.